Каринче, искаш ли мамо да пие мляко и да мием зъбчета вече? Зъбчета, искаш ли да мием, мамо? Да. Ай, мама ще даде млякото сега. Кари, тук мамо ще го пием млякото днес. Кари, Каринче, виж мамо, виж. Ето го млякото, бе, мамо. Ето го. Дай да сложим лигавчето, чакай. Чакай, мамо.